Билярд на първа среща. Спокойно, уникална игра е. Аз ще науча на всичко. Все пак аз съм царя. Айде да тръгваме. Виж сега, не искам да се притесняваш, нещата са много прости, просто става бялата топка, разбиваш ти, а след малко ще обясня какво правим. Давай смело. Добре. Добре, номер едно си. Да видим сега какво ще направиш. Царя на билярда. Сладупче. Заведия в Бронкса на билярд, няма какво да се обърка.